когато те докосваха косите ми. По кожата ти галещо гаделичкащи, в косите ти заравях влажни пръсти и исках да изкрещя: обичай ме! Обичай ме без резерви, без задръжки, без срам, без свян, обичай ме! Обичай ме, защото съм, защото без да съм не ще обичам. Обичай и обичай. Еднакви думи. По-скоро една с различни ударения, приложения и уточнения. В живота произношенията променят отношенията. Когато те докосваха косите ми и костите ни се допираха през кожата, когато те желаеше плътта ми, сама поставях стопи ограничения. В мислите си те желаях неистово и мислено те любех и докосвах. Лицата ти рисувах като в приказка и приказно променях нашите роли. Телата ти извайвах, всяка пора и косъмче, власинка. Усещах мислено и дактилно с пръсти, а исках да те срещна най-накрая, да те запомня, задържа, за да те има до мен и в мен да си те нося неотлъчно, да те намирам всяко наше слизане и с всяко дихание да се откриваме. До крясък и до болка все ми липсваш. Да се изгубя искам в очите ти и да притихна изгубена в нищото, там откъдето произлизат, възлизат и сливат от едно в едно душите ни. Във всички други търсих да те срещна и всички други мислих, че са тебе. Забравила за себе си те търся. В очакване за сбъдване на силното магнетично енергийно привличане. Душите ни променяха телата си. Лица и ръст и пол и цвят и роли. И без значение от пола ни при слизане те търсех и те търся да те видя. Където и да съм, ще те намеря. Където и да си, в едно сме цяло. Протон с протон се срещат и разделят, но в цялото се движат неотменно. Животът в тяло кратък е за щастие. Променяме се безболезнено единствено, когато в променените тела отново слизаме, като в скафандър нов. Рушащите тела са като стари вещи. Все някога напуска ги духа. А кой държи навидно в дома си зад стъклени витрини стари кости, наред измежду чаши и чинии? Дори и вечността ни се променя. Копнежи, мисли, срещи и раздели. Промяната държи ни вечно живи. Еднообразието просто вегетира. Загнива всичко спряло енергийно, а без обмен и без движение и без промяна на ролите, еднообразието просто ни убива. Развитието спира и застива. Еднообразни мисли, думи и дела превръщат всяка субстанция в безвкусна каша. А каша и акаша, проникващи в акаша, ще ви кажат, че всяко ново четене и прочита променя прочетеното. Всеки път откриваш ново в старите анали, а в новите от стари отражения. Спрежение, спряжение, спрежение, спряжения, спряжения, съпреживявания, преживя, преживя, преживе, преживявания, спре, живя, явя, ни, я,
спрели желание да има, енергията спира да тече натам и клоните изсъхват и дървото, щом няма енергия, която да тече и обновява всяка клетка, изсъхват листи, ствол и корени изсъхват и става развъдник на термити. Косите ми от космоса приемат, улавят, записват и изпращат, запазват спомени от всяка трансформация, от всяка глътка, хапка, излишества и липси. Косите ми докосват се до кожата ти. През кожата ти душата ми те търси. Душата с душата да се слеят. В едно, в една, Веда, Дева, Ева, Аве, Вае, В, А, Е, В, А, В, Е, А. Сия Ноа Кия Прадра Капеда. 7-9-2024 година.